Животът ти ще се промени тотално след това. Ще трансформираш целия си финансов живот и чудеса ще започват да се случват, само като повтаряш тези 3 утвърждения всеки ден по 3 пъти, продължение на 7 дни. Първо утвърждение: парите обичат да идват при мен, дори когато не ги търся. Второ утвърждение: в безопасност съм да получавам повече, отколкото съм си позволявала преди. И трето: преизобилието е моята нова норма и идва при мен с лекота. Пробвайте го. Тези утвърждения са изключително мощни. Само 3 пъти на ден си ги повтаряйте, като ги чувствате. Дори да имате съпротиви, пробвайте продължение на 7 дни, 3 пъти на ден и ще видите как се случват чудеса при вас и целият ви живот ще се промени и трансформира. Пишете ми долу в коментарите след 7 дни какви резултати имахте. Благодаря ви, пазете се и бъдете щастливи!